Здравейте! От името на Българска федерация по джудо искам да ви поздравя с първото състезание за годината и може би едно от най-важните, тъй като тази година имаме световно първенство за същата възраст, кадети в България, и от това състезание ще се определят националния отбор, който ще участва на това състезание. Пожелавам на всички успех и нека състезанието да мине без травми и всичко да е наред. Благодаря. Скъпи състезатели, треньори, съдии! С това първенство откриваме новата състезателна година на Българска федерация по джудо. Пожелавам на всички отбори и спортисти, състезатели, здраве и без никакви контузии да бъдат. Благодаря ви. Обявявам състезателната година за откритие. Пазарджик е домакин на първото състезание за годината по джудо, едно от най-важните първенства, държавно първенство за юноши и девойки старша възраст до 18 години. Важното за състезанието е, че то ще бъде и квалификация за нашите състезатели, кой ще бъде в националния отбор и кой ще участва на световното първенство през август месец, на което България ще бъде домакин. Пожелавам на всички успех и нека най-добрите да победят и да покажат какво могат на световното. Започна полуфинала по 60 кг. Това е втория полуфинал в категорията. Надяваме се да бъде интересен. Двамата състезатели са сравнително млади. Единият е представител на Илинден с белия колан. Кафяв всъщност, но той е от бялата страна. И с червения колан е представител на Респект София. Той е медалист от последната купа мисля, че беше в Италия. Спечели второ място на Европейска купа за кадети. Но днес изглежда леко уморен, не толкова активен. Но тук всички срещи ги печели. Се бори много добре. Карай Гоши, Карай Маки Коми, Осай Коми за представители на Илинден. Имаме Вадзари. Влизаме в центъра, започва от начало, започва среща. Победител на дистанса Рашел Димитър Сливен. Съдиите сега наблюдават, решават дали има Юко, дали има достатъчно време от задържането за Юко или не е достатъчно. Вече има и нова оценка Юко, която има 5 секунди задържане. Отсъждаме оценка Юко. Добре, 4 секунди, значи няма оценка. Добре, оценка бяла, но има голямо предимство Вадзари. Сега малко борба за захват. Може би състезателя в бяло води, че намали малко темпото, което може би ще бъде грешка за него. Борбата за надмощие, кой ще наложи по-бързо. Лоша атака.
продължават с борбата за захват. Съдията наказва за бягане от захвата състезателя от Илинден, който доста икономично се бори и след оценката намали темпото и играе предпазливо. Може би чака да свърши времето. Юко, браво! Контратака, Олчи Гияши. Изпълни състезателя в бяло. Юко вече доста убедително води. Съдиите от съдийската маса наблюдават повторението, защото треньора иска Вадзаре, но отхвърлят искането и продължава, среща продължава. Можеше да има наказание. Добра работа от Паркер. Джафар успя да се измъкне. Доста са уморени, личи се, че е края на състезанието. Доста срещи изиграха днеска състезателите, имаше 60 човека в тази категория. Браво, много спорна ситуация, в която успяха и двамата атака, контратака. Точно това трябва да виждаме на очевидно, да се преминава от атака в контратака и оттам пак в атака. Да няма такива прекъсвания. Остават 30 секунди до края. Много спорна ситуация. Може би трябваше малко по-рано да започне Джафар с това темпо, за да може да почупи съперника, защото става много малко време. Не знам дали ще му стигне след като губи с Вадзаре с Юко. Да вземе по-голяма оценка. Какво последната секунда? Водене сериозно, отпусна се, секунда невнимание отпускане, води до това. Здравейте! Днес сме в град Пазарджик, домакин на държавен личен шампионат за юноши и девойки старша възраст. Участват 500 състезатели от 56 клуба, едно от най-добрите състезания, което е в момента, което дава квоти за предстоящото световно първенство в София. Турнирът в момента победител Преслав Николов, Спортна академия ЦСКА. Да излизат Илан Шанов, Габрово, Мариан Кортаков, Кодокан. Първото състезание за годината, както и главният директор отправи призив и поздравления към всички участници. Поздравявам всички треньори и участници за това състезание. Пожелавам успех и без травми през предстоящите други състезания.
Джафър от Judo Club Respect, 6-кратен републикански шампион на България. Днес станах републикански шампион на България за 60 кг. Много съм благодарен на моя треньор, че ми помогна да бия полуфинала, но той много ме мотивира в последните секунди. Съм много благодарен на всички като цяло за подкрепата, много ме мотивираха. Въпреки контузите, аз днес играх добре, играх с воля, с респект. Аз съм Калина Григорова, това е третия ми златен медал на старша възраст и съм изключително благодарна на треньорите ми и на всички, които ме подкрепиха.